този начин е изпирането на самия микрофибър. Какво е предимството при изпирането? Самия микрофибър седи над мръсотията, която пада от него. Счинките долу падат в водата и по този начин след това пък центрифугиране. Пъти по-добро изпиране, пъти по-добро изсушаване на микрофибър. То с лекота. Ето го. Самия микрофибър. Лесно може да се смени. Да. Искате обратната посока, слагат и другия, тъй като в комплекта имате два. След това слагат и тискате и този пак за действие. Може да нагласите според ъгъла. Правите си го удобен за употреба. Това е голямата кофа, има и малко по-малки. Самия микрофибър, този е 37 см в диаметър, този е 42 см.